Хора, това е много важен момент за канала ми, защото аз ще мина грани едно, невиждано за мен. И то не на изи, ама нормал. Време е да видите този момент. Знам, че екранът е малко тъй, но в момента Master Key е в ръцете ми. Сега е време. Всичко е премахнато. Няма нещо. Добре. 3, 2. Буквално ми излезе сърцето, като бях при ония паяк. Изведнъж се радвам. Намерих Master Key там. Сега, 3, 2, 1. Yes! What? Не съм правил Слендрина. Не съм правил Слендрина. The end. Yes, бе! Хора, по един лайк. Извинете. Ако мислите, че страданието ми не беше за нищо. Знам, има хора, които минават на екстрим, но все пак това си е постижение за мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така и искате още подобни видеа, в които ние се опитваме да минем някаква игра, аз между другото можех да избягам и от паяка, но това просто щеше да ми направи сърцето на блок върху камерата. Бе, аз да съм говорил. Чао! То повечето видео са с моето лице, отколкото с геймплея. Аре, чао!